Какъв процент от българските учители се очакват тази година да се пенсионират? Една част от колегите се пенсионираха в началото на учебната година, някъде около 1500, но една голяма част от тях останаха в училище, защото няма млади учители, които да ги заместят. До края на календарната година очакваме някъде около 500 да се пенсионират, и то учители, които така са знакови учители в системата, едни от добрите учители. Очакваме безспорно някъде около 300 директори да бъдат пенсионирани там, където не са пенсионирани. Така че някъде средно пак около 1000 човека. Но системата ни е една привлекателна система, поради това, че работните места са устойчиви. И се надявам хората, които имат педагогическо образование и тези, които завършват в педагогическите факултети, да имат мотивацията и желанието да влязат в образователната система. Лично аз, като човек, който проследява възрастовата структура на работещите в образователната система и движението на кадрите и кадровото обезпечаване на образователната система, смятам, че ако се разработи от екипа на министър Кунева една стратегия за кадровото обезпечаване, няма да имаме сътресения. Но ако нямаме политики за кадровото обезпечаване и разчитаме само така някои с възрожденски чувства и емоции да влезе в българското училище, май трудно ще се получи. В тази връзка много от българските учители са вече възрастни до няколко години и те ще се пенсионират. Назрява ли една криза, глад за български учители, ако трябва така да се изразя? Да, и за това казвам, че трябва да се разработи една политика за кадровото обезпечаване, включително и това трябва да се разработи политика за преодоляване на феминизацията в учителската професия, която е изключително пагубна от гледна точка на качеството на учебно-възпитателния процес. Всички знаят, че едностранно обучение и възпитание само от жени-учителки не е качествено образованието. Затова успешните образователни системи имат баланс между мъжете и жените учители в тяхните образователни системи. Ние, България, крайно време е да се така отървем от тази феминизация и да направим такива политики, че мъжете да влязат в училище и да могат да се издържат семейството от учителската заплата, така както чиновниците се издържат семействата с една чиновническа заплата. Какво трябва да включва? Какви са основните насоки, които трябва да предприеме Министерство на образованието и науката? Първо, това е подобряване условията на работа в училище, подобряване на организацията на работа в училище. И третото нещо, което е изключително важно, това е финансирането в образователната система и работните заплати на педагогическите кадри. Каква заплата трябва да... До къде трябва днес, да си? Ако днес някой ме попита и както вие ме питате каква трябва да бъде работната заплата началната на учителя, 1200 лева. Днес средната брутна работна заплата в средното образование е 863 лева. Така че имаме още много да догоним до тази 1200 лева заплата, която Синдиката на българските учители сме си поставили за цел
защото това ще накара действително много млади хора да влязат в системата и това ще накара да се простим с тези политики на феминизация, че виждате ли, образованието почти е женска професия, там да ходят само жени, това не е добра политика. Какъв процент са младите учители в българското училище? В момента са някъде около 2,9%. Много са така тъжни тези данни, но край на краща това е реалността в България. Вашето мнение за новите учебни програми? Новите учебни програми, виждате, доведаха до там, че един екип си замина. Имахме отраслов съвет с новия екип на министър Кунева. Това, което непрекъснато съм апелирала, това и казах на първата среща, че учебните програми трябва да бъдат предоставени в комплект, за да се види какво е първи, втори, трети, четвърти до 12-ти клас, че трябва да бъдат много задълбочено обсъждани с педагогическата колегия, с родителите и особено с учениците от 11-ти и 12-ти клас. Ние имаме изградени ученически съвети, ученически парламенти. Аз познавам тези организации на нашите ученици от 11-те и 12-те класове. Те са изключително умни, интелигентни деца и трябва да ги изслушаме и тях. И съответно да се направят така, че да няма оглупяване на нацията, това, което колегите от Унгария стъчкуват, защото и те правят такива глупости като при нас. И съответно да се направи така, че учебните програми, учебното съдържание, учебника като един от основните така оръдия на труда, ако мога да се изразя по-образно, да бъдат направени по начин, по който да мотивират учениците да отварят учебника и на базата на това, което е написано в учебника, да разширяват своите си знания и да бъдат мотивирани да търсят в безкрайното поле в интернет. Това, което прави, например, моята внучка в Америка. А може ли да кажем, че закона за предучилищното и училищното образование може би трябва да влезе в малко по-късен етап, така че да има една цялостна рамка? Ако влезе по-късно от предвидения срок в закона, това означава, че нямаме закон. Това означава, че той трябва да бъде вкаран отново в Народното събрание и отново прегласувани сроковете. Аз не съм привърженик на това. Аз съм привърженик на това, че закона трябва да влезе в сила, така както си е записано в закона. И в закона е записано, и това беше по предложение на Синдиката на българските учители, на втората година да се направи мониторинг. И като се направи мониторинг, да се види кое не работи и кое трябва да бъде променено, как да бъде променено и съответно да се създадат едни така по-добри политики в образованието. Лично аз като професионалист смятам, че още на първия мониторинг 5 основни неща в този закон ще се променят. Защо смятам, че не трябва да бъде отлаган? Защото ще мултиплицираме грешките и ще забавим решението на въпросите. А така, когато се пусне и се направи на втората година мониторинг, ние ще имаме възможност по-бързо да отстраним дефицитите, които ние, учителите, Синдиката на българските учители, сме още от сега забелязали, но жалкото, че депутатите не ни чух. Бъдат предприяти още от сега, няма да има този експеримент с децата. Политиците понякога не чуват. Ако искаха да не се случи това,
щяха да го направят в пленарна зала, защото лично аз до последно казвах какви са ми страховете и съм дълбоко убедена, че това ще се случи и съм много притеснена. Последен въпрос. Одобрявате ли Меглена Кунева като министър на образованието? Аз нямам право да казвам да или не. Аз смятам, че тя е болезнено амбициозна и желая успех.